Българи, тук са в Швейцария, в Женева. Тук си сипват всички пари. Тук са парите на нашите крадци на демокрацията от 35 години. Българи, погледнете каква е швейцарската земя. Ето вижте, тук е посято пшеница. Погледнете какви камъни. Това е Швейцария. Защо си носите парите тук, бе? Крадци, имате супер родина. Земя, хубава. Не можеш камък да намериш. Погледнете. Защо заменяш, българино, крадецо? Родината с това тук. Ето виж, тук няма нищо. Но истината е в нашата земя, българската земя. Майка България. Искате спокойствие. Мислите, че никой няма да ви подгони тук. Мислите, че тук ще се скриете. Не, няма да се скриете никъде. Тук ще умрете като едни обикновени безродници в този каменак. И ще оставите майка България. Се бориме срещу вас. Ще дойде време, ще плачете. Ще искате да се върнете в България. Но ще трябва да върнете и заграбеното. Ние си оставаме в България цял живот и ще работим и ще доказваме. Ще градиме бъдещето на нашите деца.